неизменна част от всяка една моя тренировка, когато преподавам и когато практикувам само за себе си, е медитативната практика. Медитативната практика води до много и различни ефекти върху тялото, върху психиката, върху съзнанието. Един много къс пасаж от Дао Дэ Цзин: изпразни себе си от всичко, остави ума си да почива в покой. 10 000 неща се надигат и падат, докато аз наблюдавам кръговрата им. В това едно изречение е съчетана цялата същност, цялата мъдрост на медитативната практика, целият смисъл на медитативната практика. Когато човек остави съзнанието свободно, когато му позволи да бъде чисто от мисъл, когато му позволи да се разтвори във всичко наоколо, когато почне да осъзнава всичко едновременно и не се фокусира в определена точка, човек става центриран, човек става балансиран, човек почва да добива способността да реагира на абсолютно всичко по естествен начин, без да се замисли. Човек почва да действа буквално като небето и земята.